Ще съглася с вас, че това е категорично неприемливо изказване. Както веднага Министерството на външните работи, след запознаване, разбира се, подробно с точните думи, обяви. Също така министър-председателят господин Борисов на среща с вице-президента на Република Турция също така направи и остър демарш. Още в същия ден, по мое нареждане, посланникът на Република Турция беше извикан на следващия ден в разговор с генерален директор, беше направен отново остър демарш. Както споменахте, за съжаление, като че ли преди всеки избори в Република Турция, се въвежда практика, вече бих казала, да се на предизборни митинги, да се използват добросъседските отношения като залог и на карта. Миналата година Министерството на външните работи също реагира на изказването на президента на Република Турция за широките граници на сърцето му. Искам да подчертая, че в въпросния разговор, който очевидно министър Чавушоглу цитира в Текирдаг, 4 дни преди изборите, на предизборен митинг, очевидно визира разговор по негова инициатива, проведен декември месец. Нещо, което е нормална практика във външната политика, искам да подчертая. Разговори между външни министри, какъвто е нормалния канал на комуникация, се провеждат най-редовно. И по телефон, и в кулоарите на различни международни форуми, т.е. не само на двустранни срещи. В този разговор министър Чавушоглу изрази притеснение, че законопроектът е насочен към българските мусюлмани. Моят отговор беше, че законопроектът е насочен и неговата цел е по-скоро гарантиране равнопоставеност на всички вероизповедания в България и че ако беше насочен към българските мусюлмани, нямаше да реагират всичките останали религии и че българският парламент е в правото си да приема закони така както счете за необходимо. Освен тези демарши, които и министър-председателят направи, също така и по официален ред на посланика, аз имах възможност в кулоарите на срещата 70 години НАТО в Вашингтон, неформален разговор да проведа с Чавушоглу, отново подчерта това, което всъщност неговия говорител беше казал, че неправилно са тълкувани думите му, не е имал това в предвид, това е нормален разговор между колеги. Да предположим, че това е някакъв вид извинение. Но така или иначе, политиката, която Българското външно министерство следва и ще следва и за бъдеще, е на равнопоставеност, не на меса във вътрешната политика, както ние не бива да се месим, така не желаем и на нас никоя държава да ни се намесва във вътрешната политика. Дори и преди избори с цел стягане на електората и печелене на гласове. Това не бива да става за сметка на добросъседските отношения. И както ние не бива да си го позволяваме, така призоваваме и тях да не го правят повече за бъдеще. Така или иначе, извършени са всички необходими действия по дипломатически път и също така и посещението на министър Чавушоглу, което трябваше да се състои вчера, беше отложено за бъдеще. Не сме определили дати. Това са ясни дипломатически знаци с острите демарши и публични и от името на и пред посланика, и пред и министър-председателя, а и в мой разговор с министър Чавушоглу. Пак казвам, отново подчертавам, че той в изявлението, което направи неговия говорител и в разговора с мен, подчерта, че неправилно са тълкувани думите му. Искам да вярвам, че такива изказвания няма да се случват повече в бъдеще и че това няма да попречи на добрите отношения между нашите две страни. Контакти се осъществяват и в момента на всякакви нива. Знаете, имаме данни за струпване на мигранти и около Одрин, както имаше и в Гърция.
и разговори между министри, и не само между министри, и между местни власти се случват. Но България и българската държава няма да позволи и българското външно министерство и българското правителство намеса във вътрешната политика, на която и да е съседна или не съседна държава.